Така, отново сме в студиото на моята матура, триумфът на седмокласникът, в който ето тези хубави хора, деца, млади, усмихнати се борят за награди. От големи по-големи, стига толкова приказки да се захващаме за работа. Какво ще кажете? Добре, чудесно. Задачите са от учебника на Архимед за 7 клас. Ще казваме коя задача откъде е. Това е в първи рунд. Задачите са от учебника, 4 задачи от учебника и 4 задачи от матурите. От матурите също ще бъдат обявени задачите откъде са. Така че готови? Готови ли сте всички? Добре. Първата задача е от страница 57, задача 3. Разбрахме, става въпрос за възлагане. Нали така? 8а минус 36а втора плюс 54а минус 27. Браво! Давайте! На зрителите, които ме виждат, мога да им кажа, че следя долу мониторите, които показват всяко едно дете какво пише и аз му гледам в ръцете. Същото нещо може да го гледате и вие, защото нашият сайт е интерактивен и там на живо се виждат тези красоти. Кой как мисли, кой как пише. Или не пише съответно, но гледам, че всички пишете. Така че готови? Нямаме още готови. Ето за това битката е епична. Всичко става на живо, всеки се чеше, върти си пръстите, гледа нещо друго. Тук си кокалчетата, но това не помага. Докторе, вие да кажете някакъв метод, който да... Аз съм чувал и за това, но то се използва за събуждане. Знам някакво това. О, Боже, докторе, много ще се радвам да се срещна по някой ден и да някой ден със сигурност. Съм пак да ще ми срещна. Това е доктор по психология, всяка втора дума, както да е. Макаренко ще го оправи, когато се видят. Защо така мъка в сърцата? В очите и трепят в ръцете. Какво се случва? До сега всичко излизаше. Когато аз пишех, всичко беше лесно. Вие помагахте с всички сили. А сега не излиза сметката, да не аз да се наобърза. Имате едно 27, то се дели само на определени числа. Докторе, вие говорите за Макаренко.
Не се... Знаем, че сте добър по математика, но... Те децата, ви чували сте за Макаренко? И по-добре. Да. Това е старият метод от едно време. Баби, дядовци, дори и родители могат да ви разкажат за него. Той е с... как да го кажа... меко казано с бой. Се получава всичко. И което не става с бой, става с него бой. Давайте ли това? Така ли? Да. Добре, да ви се подготвя. Макар че аз не съм привържен на тези методи. Според мен просто трябва всичко да се обясни сега да ги круши или по най-лесния начин, така да се каже, и оттам нататък вие да се справите сами. Ще ви подскажа малко, това е точно това, което правихме накрая. Николай преписва от себе си, това е много хубав метод. На телевизора си ти, Николай. Не, аз съм. Си ти, той е. Да, ти си. Добре, може. После ще имаме... Ще да кажа Макаренко, но според мен бой в калта е по-физическа дисциплина. Защото там деца са срещу деца. Както тук, нашия метод е от деца за деца. Може би като дрънка ми пречи, но като гледа никой нищо не прави. Тук още един участник повика майка си, нека видим. Тя ще му помогне ли? Тя му помогне! За да видим дали правилно му е помогнала. Гледай ми сега, още един готов. Първи, втори. Танк! Може да се обърне към всички богове. Танк трябва! Перун! Кой бог избираш? Не знам. Тутанкамон не е бог. Готов искаш да кажеш? Добре, имаме още един готов. Спираме! Шапки до не, химикали долу. Кой Първи? Той каза първи. Той извика майка си и веднага след това всичко се получи. Но преди това аз извиках Макаренко! Докторе! Имате думата. Ох, как се развълнувах! Без малко си мислех, че вече приключихме. Да решим тази задача. Какво ви показах преди малко? Точно тази задача ви показах. Първото и последното. Сами ориентира. Ако мога да изкарам, че това е нещо на трета и това е нещо на трета, айде пак ще го сложа в скоба, нищо не трябва да е там в скоба, тогава тук врели ни кипели, ще ги наредиме. Ако става, ако не става, здраве да е. Може да съм опъркал нещо пак, но случай. Какво ще имаме тук? Я Стела. Слушам. Какво ще имаме тук? Така. А тук? Така. Нека сега, пак ви казвам, не случайно започнах по този начин и свърших по този начин. Няма да го повтарям, че някой ще ме обвинят в пристрастие към началото и края. Аз не бързам! Доктор, ви какво ще кажете? Няма за никъде да бързаме, няма и за какво да бързаме. Ето сега, искам Стела да каже тишина, само аз мога да се развивам в как се държи това. Лично отклонение, може би. Благодаря на всички, че изслушахте моето лично отклонение. Алекс, гледай сега тук. 2А на трета. Така, Стела, ориентирах се тези. Нека сега да се запиша формулата, която би трябвало да имам. Коя би била тя? Дали не е тази? Ей, какво бе направих? Дали не е тази формула? Това е нещо, в което трябва да се ориентираме. Коя е формула? Добре, ориентирахме се. Нека сега да я разпишем тази формула, да видим дали сме на прав път. Хайде по-бързо, вижте аз! Колко се развълнувах, вие какво става? Видали? Стела, кажи сега, какво да пишем? Добре, Алекс да каже. Виж как ти научих името, даже и вече ще говоря приятелски. Чувствата се поласкам. Докторе, редно ли е толкова бързо да се скъсява дистанцията и да се говорим на вие до финала?
Радвам се, че се усмихнете, преди малко бяхте много уморни и помислите, че сте обачка Ранцове, но както и да е. Слушам те, Алекс. Не е това как се хили. Не се хилете, бе. Слушам те. Какво да пиша? Айде по-бързо, по-бързо е. Чакай, аз ги разбрах. Така викаш една моя учителка. Най-добрата учителка. 2А Да. минус 3 в скоби. Добре. 2А минус 3 в скоби. На трета. Така. Пак стела тогава. Щом се включваш, аз те изключих, но ти не се изключваш, така че продължаваме с тебе. Кажи сега какво да напишем. Това е формулата на трета. 2А в скоби на трета. Добре. Плюс... А. Не, минус. Добре. Плюс, 3 по 2А на скоби. Така. По 3. А. Плюс Добре. 3 по 2А. Да. По 3 на 3. Добре. Минус 3 на трета. Браво! Но, също не сме свършили. Продължаваме. Какво да е на следващия ред? 8 на трета. Моля, сирчините да замълчат. Може да направим, доктора, минутка за глупостите на учителя. Сигурен съм, че мога да я запълна, даже да я препълна тази минутка. Както и да е, това не трябва да се закачаме с доктора. Минус 9 на 4. 9 по 4, а на втора, който прави 9 по 4, 9 по 4 прави... таблицата 36, а на втора. Така е, когато сме на живо, малко е притеснително, дори и за мен. После? После къде сме? Ето тук. 9 по 6. Правим 54. Няма, ето тук нямаме степени. Нали така? Съжалявам, че да се чиста тая малка. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Докторе! Мили деца! Момент, той е драскал нещо, но както е. Добре, имаме. Момент. Чуеш сега, като се лъвка, така, слушайте сега за малко. Сваляхте ли целият етап, защото, както казахме, ние тук сме не само за нас да се борим, но се борим за всички седмокласници. Предния път го казахме много точно това нещо, сега няма го повтаряме. Въпросът е, какво ви обягна тук, заради което се забавите толкова много? Обягна ви, че преди малко ви обяснявах. Гледаме първото, гледаме последното. Хващаме си формулата на трета и я разписваме. Ако получим това, което е това, значи продължаваме с happy end. Напред. Нали така? Да, продължаваме. Доктор каза, че времето напредва. Първи. Вили. 3 точки. Втори. Да бъдем кратки, точни, ясни. Втори. Алекс. 2 точки. Трети. Ники. 1 точка. Да. Пишем и 3 точки на нея за участие. Тя бори своите... Щях да кажа демони, но това не се казва по телевизията. Щях да кажа и това не се казва. Готови ли сме? Готови сме. Докторе, те се падат, не са вас. Само да се трябва да куби. Както казва любимата ми жена, смисъла си една жена. И тя ми е любима. Някой да не разбере нещо, защото това се гледа на живо сега. И тя каза, че гледа. Така че сега разбираме дали си гледа. Ако звъкне, телефона 321... Хайде го купчо. Продължаваме. Децата не разбраха за какво говоря. Може би не, но родителите, които гледат, ще се досетят за още нещо, което могат да използват, освен решаването на задачи. Решаването на други проблеми. Така, продължаваме. Както съм ги свил тук тия задачи. Следващата задача е от 57 страница. Задача 7, както му звучи. Има някаква нумерология тук, може би. Задачата е, хайде сега искам да повързате. X
Хикс на трета минус 27, Y на трета. Хикс на трета минус 27, Y на трета. Хайде, Марина, бързи, че доктора бърза. Доктора, забере ме държа. Тайминга. Влизаме, ама той е на живо. Ще имаме бис. Ами да, аз се самоизвиках на бис. Да, беше важна теория. Всичката е важна. Доктора има проблем с теория. Тайминг. Разбрах. Действаме, действаме. Бързо, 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 бързо. Готови? Да. Докторе, дай малко листа на тия деца. Какво да гледам? Оставаме много листа, защото с тези химикалки, чакай тук, не гледай, не гледай. Кое? Ето това е отговор. Продължаваме, имаме първи. Аз съм втора. Я! Даже едновременно казахме, че съм. Ще имаме! Тук винаги ще имаме трети. Той е... Освен ако дойдат само двама. Иначе, заповядайте, безплатно е участието на нашия сайт, всеки може да се запише, всеки седмокласник може да се запише, да дойде тук, да се запознае с тези мили останали седмокласници. Така, сега ще видим. Първи участник, втори и кой ще е третия готов? Кой ще е третия готов? Първият чуче шепна, че не е верен, обаче той вече е първи и греха му е броен. Ще направим изпитания, но това ще е чак за другия сезон. Да се затрупат много грехове. Добре, това, че нали, не се е получило от първи път, означава, че не можеш да си я решиш дори без да имаш точки. Така че виждаме напрежение, виждаме как се хвърля химикалка, моли фулмастер, не знам какво точно е това. Да? Смело, смело. Не съм сигурен, че. Имаме готов, който не е сигурен, че е готов. Тоест ти си готов. Готов съм, но не съм сигурен дали е правилно. Аха, добре, що ще да кажа, ако си готов и не си дали си готов, пак влизам в едни теми. Добре, хайде види деца, бързо, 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 бързо. Чакаме Алекс. Драмата е голяма, задачите са лесни, но напрежението расте. Ей, той беше първи с грешен отговор и приключихме. Но той не се бори за славата. Или? Не е важно колко пъти ще паднеш! Важно е колко пъти ще станеш! Имаш време! Давай, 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 момче! Ей! Хайде, бе! Макаренко ме чака мене, да ми чака вас! Той е в главата ми. Да. Хайде, аз ще пробвам всички методи, ще ви се моля на колене, ако трябва да... Айде, дайте малко... Зор. Добре, мисля, че всички сте готови. Алекс, готов ли си или не си готов? Алекс е готов също. Кой поред само, че не можах да разбера? Четвърти може би. Защото ти има шанс да си прав, но накрая ще излезе, че си крив. Тоест, че не вземеш нищо. И тогава, дали е редно да се ядосваш, че си прав, при положение, че не получаваш нищо. А па всички деца прави, не всички деца криви трябва да получат нещо, ама нищо няма да получат. Е, това се казва шоу, докторе! Това казва плето. Кучо си ти! Айде, бе, деца, гледайте колко е лесно. Хикс на трета минус 27 игрите. Какво гледаме? Нещо на трета, знаете ли изглежда? Минус, друго нещо на трета. Да, ето! Ех, че ми е хубаво. Кое е това нещо тук става? Ай, сега ми разпиши тази формула. Знаеш ли? А, на трета минус... Ей! Може!
Даже на дъската, ако искаш, може да се бориш. Добре, не искаш. Слушаме. Нищо, нищо, не! Пак е нещо. Чакай. Ти така го пишеш. Хикс минус. Добре, така, нали така? Добре, виж колко се вълнувам. Да? Как дъската препери? От моето мнение. Скоба. Хикс минус 3. Хикс плюс 3. Y. Хикс плюс 3Y. Тук какво си писал, момче? Хикс минус 3Y. Ми казай който си писал. По скоба хикс на втора плюс 3xy. Да. Плюс 9y на втора. Ето това е. Красота. Ето това е формула. Ами какво? Ама то всичко са формули. Ще прегледаме после нещата. Единствената ми грешка, че го бях написал да го държим накрая. И моята единствена грешка е, че съм се родил на 20 февруари. Само да го направим. Да, така е между. Никакви точки! Алекс, Кой? Ники беше. Не, аз бях последно, ама съм с правилен. Съжаляваме! Съжаляваме за всички, които са прави, но не получават нищо. Ние ще им се реваншираме. Имаме шанса, имаме волята, имаме и вярата. Имаме и желанието, имаме и основанието. тук 3 тояги за Ники, 2 тояги за Стела. Ето, макар е... Айде му кумчо. Майтапа на страни. Разбрахте ли всичко за какво става въпрос? Става въпрос за формулата, която е в учебника, ето по този начин. А на трета минус Б на трета. Тук се пише А минус Б, а тук е все едно непълния квадрат. Как го казвате в училище, не знам точно сега. Тоест А на втора, тъй като тук е минус, виждате ли, тук е минус, само тук е минус, тук всичко е с плюсове. Плюс АБ, плюс Б на втора, да. Ето това е формулата. Ясно ли е? Да съм. Да. Следващата задача! Забравих. Да, седица. 57 страница 7 беше това от учебника на Архимед. Следващата от 61, трета от урока. Това е задача от урока, което означава, че който си е чел урока, там има разписана. Виждате ли колко съм добър? За всички, които си погледнали урока. Хайде сега ти. Не мога да не го направя. Ей ти, чел си урока. Да. Стреляме на живо. От студиото на триумфа на седмокласника моята матура. Борбата е безмилостно жестока. До коя задача казахме, че сме? От урока. Трета от 61 страница. 61, трета. Усещам как потъвате. И това е най-милото нещо, което ще кажа за тази задача. 4А на втора. И да гледате, няма решение тук. 4А на втора. Минус хикс на втора. Плюс 6 хикс. Минус 9. Пак казвам 4А на втора. Минус хикс на втора. Плюс хикс минус 9. Приятна работа! Доктор е делото излиза с всякакъв контрол. Тогава ще трябва да ме в главата. Дай да погледам. Тук се вижда хубаво. На някой трябва ли му друг лист, т.е. ако не се вижда хубаво, да раздадох само на който има нужда. Човека се образува, гората пази. Какво е? Цялата тема, цялото предаване, всичко, което правим е свързано с разлагане. Нали това е целта? Пак обяснявам регламента на предаването. Първата част, един учител обяснява 4 урока. Това са уроци, които са взети в седмицата. Втората част, тези мили деца се борят за тяхната награда. Как? Решавайки 4 задачи от урока и 4 задачи от матура. Заповядайте. Падне ви. Ело балото.
Доктор, трябва да си го заковърва. Като каза, добре ли ми е перчема? Добре ти печема след това. Целихме го много. Хайде, борбата! Чака борбата с парата. Те знаят за какво става, аз както да. Повтарям, всичко, което ще помогне, да чупите пръсти, да се чешете, да се масажирате, да викате родители на помощ, богове, от миналото, от бъдещето. Ако имате дори свой бог, може да го извикате. Дори на глас може да го извикате. Ники прави, че е готов. Може на живо и всички ще Аз чуят. съм готов. Първи, втори, трети! Вау! Тя е втората. Какво развитие, какво? Освен тя е втората етап. Това ми харесва! Ники влиза в ролята на арбитър. Всичко е на живо, всичко ще видим, всичко ще проследим. Внимавайте, ако не лъжете! Добре. Гледайте внимателно! Така, Николай, имаме 2 минус 3 на втора. Няма да казваме да е грешка, Николай е първи, така ли беше? Да. Ти си втора, ти какво имаш? Добре. Това ще знаеш, аха. Трябва да се получи такива. Трима! Аз ако съм готов на емоциите, ще да бия. Алекс. Алекс? Прекратяваме, дай да разписваме. Имаме трима. Колко са греховни или грешни, не знам как е по-правилно да кажем. Защото за мен е грях да дам задача от учебника, която е решава на доктора и да не знаят какво да правят. Хайде да спишем. Гледате ли си учебника? Архимед! Ей, сега аз се чуя какво прави. Шегувам се. Ако не може да решите картата. Не мога да я реша, докторе. Вижте, деца, това не ви ли прилича на формула? Прилича на формула. Само, че тук има минус, тук има плюс, тук има минус. А в познатата формула дали не бяха плюс, плюс? Тоест, ако изнеса един минус пред скоба, какво ще стане от тази част нататък? Слушам Стела. Да? Слушам Алекс. Алекс, приключихме. Славата ще бъде, но не сега. Това второто, което е формула за съкратено умножение, която е x минус 3 на втора. Чакай, дай сега едно по едно. Тук имаме един минус, ето го този минус, нали така? Става пред скобата. Така, какво ще пишем тук вътре в скобата? Хикс на втора. Минус 6 А, плюс 9. ето това се чака. Така, това нещо, а отпред имаме 4а на втора. Нали така? Сега това. Това тук, хайде пак с него да продължим. Това е формула. Коя формула е това? Това е минус 3 на втора. Така, всички до тук разбрахте ли какво имаме? Имаме формулата хикс минус 3 на втора. Обаче, това тук дали също не е нещо на втора, ето това? Да, че това е 4 Ей, яма. ще се щупа да. 4 яма. Да, 2 на втора. Добре. И сега има И сега има това също е формулата сбор по разлика, така наречената формула сбор по разлика. Да? означава, че в едната скоба Да. получаваме 2а минус хикс плюс 3. Добре, аз обаче обичам да ги правя, защото формулата, както казахме, е сбор по разлика. Ники не е доволен от себе си, но такъв е живота на живо в нашето предаване. Ники, кажи, ако имаш нещо да излезеш, излез. Щупи го този маркер, бе, щупи го, бе! Нямаме тук достатъчно силни участници, които да щупат маса, да щупат компютър, да щупат лампа или да я вършат на възъл тази лампа, доктора. Добре, вижте сега. Тази формула е сбор по разлика. Нали така?
може би го стигна повече. Няма да пробвам да се случи така. Това се види. Добре, писам. Най-важното е, че аз имам избор по разлика. А минус Б, по плюс Б. Само че в ролята на А е това, в ролята на Б е това. Нали така? Разбира ли се сега какво направих? Добре, значи имам това минус това. Разбираш, и то самото Б е хикс минус 3, затова го слагам в скоба. В другата скоба какво ще пише? 2А. Искам в същия стил да ми отговориш. Точно така. Да, естествено, той плюс пред скоба не променя нищо, но нека на първо време си ги пишем така нещата. Говоря не само за вас, а и за всички седмокласници, които още не са ги отиграли достатъчно добре тези задачи. И сега какво ще имаме? 2А. Да. Така. Някой получи ли това? Добре, другия път ще бързаш. Доктора, какво правим? 0 точки. Ами ако завършим предаването с 0 точки. Има да знам от първата задача. Доцент е матурица най-лесни задачи. Да им дадем по някаква точка да... Не, тоя ги сам. Не, то равен брой, да бъдем така да глъпча малко... Да, дадохте 3 точки на първата задача, за това, че разписахте задача на 2. Виждаш ли, докторе? Пазарене му е майката! Пазарене! Каже, че камерата там бъдна. О, докторе, точно аз съм като от филма Ужасите. Червено-зелено, червено-зелено, червено-зелено. Само нека светофар се е изчупил. Ужас! Затова са тези монитори, не са виждал всички. Така е. Добре, до тук всичко ясно ли е? Още един път казвам, четете си уроците. Това е задача от урока, нарочно я дадох. Разписана, подробно, четливо, красиво, не като мен. Дояди на всеки накрая. Да, и на доктора, че му мига картинката. Така, последна битка. Задачите от учебника, разбира се. После продължаваме с задачи от матурите! Ей! А тия деца не са яли, бе. Тук трябва да ги вземем в пансион, да ги нахраним, да ги напоим и тогава да ги мъчим. Вече не става като Хензел и Гретел. Вземат го, хранят го и тогава. Какво ще става? Съдни съм аз забравих вече какво правя. Докторе, това нормално психично състояние ли да забравиш какво правиш? Добре, благодаря. И аз се викам дали от възрастта, дали от нещо друго. Добре. Това е на 61-а страница. Задача 13-та. Имаме две. Внимавайте сега, хубаво внимавайте. По А на втора плюс 1. Цялото на втора. Минус 8А на втора. Ех, ти хубава задача. Редът е много висока, редът. Може би, докато се въртите и се чудите, пак да кажа, всеки зрител сам избира какво да гледа. Дали някой от тях, заедно с неговите богове, без значение дали са в главата или вече го обявил, или лудия учител, не ли беше лудия репортер. Нищо ми няма на мене, просто има психолог в залата и аз под въздействието на неговите вибрации, високи вибрации той има винаги, така се получава. А всеки може да бъде и голямата картинка. Кой се почесва, кой се портрива, помасажира, кой вика родителите. Или не си викал родители скоро и не ти върви. А видя как ти тръгна. Мисля, че е време да повториш успеха. И за всички да кажа... Аз съм готов. Вау! Браво! Радваме се, че имаме малко жени и много мъже. Аз съм готов.
Тук имаме нещо интересно също. Само, че нещо ми подсказва, че урока беше за разлагане. И нещо тук ми подсказва, че тук не виждам разлагане. Тоест аз не гледам какво си правя, но виждам, че нямам скоба по скоба. Пак аз затова почнах, ето доктора каза, ти един час обясняваш. Ми обяснявам един час, че трябва да имам скоба по скоба и нямам скоба по скоба. 3-2 точки изгоряха. Пак! Чакай да бъдем два участници. Тенденцията е звездка 0. Да, малко преча. Малко се вълнувам. Но нали си срещате, че Чупия, дай си. Трябва да получите произведение за отборите, трябва да изчезне. Започнахме с това и свършихме с това, че имаме скоба, една ли, две ли, три ли, четири или пет ли, но трябва да имаме умножение. Да, тук може да имаме нещо хикче, нещо А, нещо Б, нещо за цвят, числовце, обаче трябва скоби да имаме. Чакаме реално решаване на задачата. Тъжни погледи, докторе, тъжни погледи! Може би Добре. настъпи време да свира на китара. Ай, Ники Стела, почвайте пак. Давайте. Доктора, как изглежда? Сега представи, че има китара в мен. Ти са опълнал каджитата иначе. Решавайте. Добре, Вземете решение. 3, 2, 1, млъквам. Още няма никакво. Жена ми да не гледа. Ще излече на вашето учение. Много трудни са. Аз съм подбрал не най-лесните задачи, но ние се борим за всички седмокласници. Ако решаваме само лесни задачи, ето тук имаме една емблематична цифра. Доктора, как се вижда? Реалити. Явно... Деца, да ви успокоя. Това да напръскаме с отчаяние тук тази стая. Така че не се бъде. Нормално е да сте отчаяни. Но пак казвам, това са задачи от учебника. Да, бе, решавай, Ники точки. Смисъл, аз проблем, Ники стои и Алекс стои. Няма кой да я реши. Доктора стои и той. Няма Ама смисъл. гледа. 0 точки за тази задача. Само първото успяха да решат, се развива и аз. Развива доктора. Доктор, искаш ли да я развиеш? Не мога да развивам, аз съм доктор. Доктор си да е. Между другото, това е истински доктор на истинско реалити. Има всеки доктор, има всеки реалитета. Това е 100% на живо. Който изтрещи, изтрещи. После ще трябва да консултирам. Двойка! Така започваме задачата, иначе за вас има шанс. Двойка. Какво правим с тази двойка? Изнасяме пред скоба, защото тук имам двойка, тук е осмица. Това, което го обяснявахме 100 пъти. И вътре какво ще стане? Защо изкарах тази двойка? Защото вътре ще получа нещо на втора. На втора плюс 1 на втора. Минус, колко ще получа тук стелче? Виждаш ли хубаво? Колко ще получите? Скоби, 2А, 2 по колко ще го може да стане 8 на втора? Колко? 4 на втора. Нали така? Хайде, сега ще го запиша и така. И тук ясно ли е? Ехо! Точките са 0. Да не знаете. Когато няма точки, проблемите са решени. Но задачата трябва да се реши също, не само това. До тук ясно ли е какво правя? Не ти ли е ясно това, което правя? Как изкарах от първото, като изкарам 2, какво се получава? Ето това остава. От тук, като изкарам 2, че сама казах какво се получава. Защо го направих това нещо? Защо го направих? Защото тук, ако 4А на втора го направя 2А цялото на втора, тук имам А на втора плюс 1 цялото на втора и тук има минус. Виждате ли какво се случи тук? На живо! Какво се случи тук? Получих нещо на втора, минус друго нещо на втора. Сбор по разлика. Без ще измислим за тази сбор по разлика. Преди малко пак с нея се борихме.
Виждаш ли стълче какво става? Ето това е все едно А, а това е все едно Б. Защо казвам, че в учебника не ми харесва как са написани формулите с А и Б? Защото ето тук в ролята на Б влиза 2А. Има цял такъв театър. Ако А е Б и Б е А и един част така. Добре, дай нататък да развием. Значи тук имаме формулата А на втора минус Б на втора. Ей тук отгоре ще я напиша. Вече всички са наясно с коя задача решаваме, че никой не може да я реши. Предполагам, че пред екраните е същото. Сега обаче пишем коя е формулата. А на втора минус Б на втора. Как се разкриваше тази формула? Сбор по разлика. А минус Б, нямаме време. А плюс Б. Така ще е и на матурата. Цък, язък. Свършва времето и приключва всичко. Така, сега стълче. Може ли като това нещо тук да се ориентираш тук? Тази формула е А на втора минус Б на втора. А минус Б по А плюс Б. Ето това, ето Б. И хайде, дили. Хайде, 67, давай тук. Хайде бе хора, ето е формулата. А минус Б по плюс Б. Давай, Николай. Нищо, че изглежда се получава, той вдига ръка. Да? Добре, ако искаме да си го пишем скоби пак. Разбирате ли? Преди малко го казах това нещо. Просто трябва да имам това нещо е А, затова го пиша. А на втора плюс 1, ето пак ще го сложа скоби трябва. Така, минус 2 пъти А, така ли казахме? По какво? По скоба да? А на втора плюс 1 плюс 2 пъти А, така. Така. Там е пропуснал втора. Кое е пропуснал? На първото 2А. Който казва да смисъл да бъде в скоби, ако няма нищо. Да, тук няма смисъл да е в скоби. А! Защото нямаме друго в скобите, за да сменяме всички знаци среди този минус. Но аз нарочно ви го пиша с скоби, защото някои така обичат да го пишат. Да, това, което казва Стела е, че тия скоби нямат никакъв смисъл. И си напълно правя, те и тия нямат смисъл, ако ме питаш мене. Нали? Обаче просто искам да ви науча, защото някога имат смисъл, някога нямат. Да. И ако не знаете кога имат, кога нямат, по-добре да ги пишете винаги. Това беше целта на това занятие. Ето сега какво получаваме. А на втора плюс 1 минус 2, А на втора плюс 1 плюс 2. Два пъти по това нещо. Ясно ли? Сигурно си, че е ясно. Още нещо не може ли да се измисли тук? Нещо, още. След това не го виждате, че пак е формула. Айде, коя формула е? Да, Николай. Това е 2 пъти А плюс Това А е- минус 1. А, така, това е А минус 1, Цялото на втора. а тук, А това е А плюс 1. ето това е. Ето вече имаме загряване. Защото може да се казва загряване на седмокласника. До температура на кипене. Какво ще кажете? Тук има някакви картинки. Появи се... Добре, стана ли ясно това? Камени мой до тук. Били 3 точки. Ники 1, Алекс 2 по първата задача. Нататък са нули. Не е честно. Минаваме. За мен е още по-нечестно. Добре, И за мен. момент. Така и така сме се вече улели. Кое не е честно за теб? Не, защото миналата задача аз се реших на... На Аз се диск. реших на дъската и вие пак не ми написахте точки. А на първата написахте на нея точки със същите класа. Това беше шега. Ти не чули, че няма написани точки. Да, нямам. Боже, ти ще живееш в този мрак. Гледай, виж, докторе. Гледай там на картината. Детето се тормози и виж колко се появи тук. Виждаш ли? Един черен образ се получи. Ето ги точките, всичко е черно на бяло, това е на живо, 100% на живо. Само от първа задача има дадени точки. Защото само я решиха 3 човека. Това е, няма такова нещо, което ти казваш. Разбра ли? Сега съгласен ли си? Ето това е, всичко е изгладено, нямаме повече дразги, няма никакви препятствия. Започваме. Казва, дай на това точки, дай, аз ще ги дам и така. Виж. Аз, какво си говоря, Алекс,
Добре, преди час какво си говоря, няма никакво значение. Професора е доктора отсъжда и цепи. Това ще я кажа, ама ще звучи като скрънза. Цепи стотинката, не е правилно израз, цепи задачата. Не, къде бързаш ти? Няма да бързаш. Аз искам само да ви знам. Добре, доктор, давай ми така, точно това ще да кажа. Точно това ще да направя. Шеста. И казваш, да, бързо да ги бързо. Шеста. Това е да кажа от методата. Кари фокус малко. Стойте, не мърдайте. Така, сега, само да кажа нещо. Пак, набързо. Задачите, които дадох, наистина не бяха от най-лесните. Наистина този материал е един от най-трудните материали от въобще взетото до тук от 7 клас. Разлагането. И не случайно точно такива задачи има на матурата и точно там да се чуят какво да правят. Да, нашата цел е точно да помогнем, който гледа, да стане една идея или 5 идеи по-добър от това, което го преди да почне да гледа. Обръщайте задачите, започвайте. Това е задача 2025 година, 6-та задача от матурата. Записвам на дъската и нека да си стоят така нещата. Дълго и по-големи. Къде ще се вижда? Тук, на екраните. Аз ще го ще разкажа. Готова? Да, ама само нито не се предполагам за отговор. Нищо не е готова. Спърно готова имаме. Добре? Често казвам, аз не ги знам тук. Ма ще ги решим. Предполагам за отговор. Само толкова ли значи тряснат на просто някакво? Само толкова ги знаят. Не, просто предполагам за отговора. Добре, Логически. реши е там. Ти свърни Боб. Да, Боб в математиката не се кара. Не, просто не знам къде да реша, но мисля, че това е отговора. Дори ще им подскажа. Изкарвате общо можете ли? Три начина имат. Това са какво да е изкарано в множител и това беше следно. Теорията от тази преди малко разбрахме. И бяха тези методи. Те даже не са проспали теорията. Те ми проспали сега за това време за тази теория и толкова ще. Напъваха, ама... Мили деца! Чрез групиране, чрез Формули, чрез изнасяне на общ множител и комбинация. Комбиниране. Беше на скала. Това е. Да се види кой знае. Та, мили деца, колкото и да се напъва учителя, ако и вие не се напълните, Аз имам пехта ръка. и ти... Казвайте, дете само да казваш, защото трябва да ги чуя. Чули не Ви сте гледам чули. директно. Да, кой е? Първа каза Стела, после каза Вили, трети каза Ники. Така ли? И обратното, не? Не, обратно. Добре. Да дигна ръка, не казвам нищо. Добре, окей, боим се с дигане на ръка.
Сега, пиши втория видео, така ли? Кажем така. Сега, да видим. Стела, като е написала, някакво решение. Отиваме на... И пак може да е вярно. Така че тотото някога дава шестица. За много малко хора, много малко Или е написал същата история, хикс минус 2. време от живота. Стела е права. И остане Ники. Ники е написал нищо да бъде. Тоест, остане Ники. Добре, докторе, ти каза, че се бавим. Давай да пишем задачата. Това са на... Само, обаче Вили е показал хикс минус 1 като решение. Аз съм хикс минус 1, да. Добре, сега ще видим дали е хикс минус 1 и защо е хикс минус 1 кое. Хайде, побързаме. Готуваме задачата. Хикс на четвърта. Плюс хикс на трета. Така. Минус 4 хикс на втора. Минус. 4 хикс на втора. Така. Минус 4 хикс. Вален. Да. Ами аз така на първо време виждам веднага. Може ли вече аз говоря? На първо време виждам, че тези четворки най-лесно ще се изкарат, даже имаме хиксове. Като тук също мога да изкарам хикс на коя степен мога. Тоест ако комбинирам тези двете заедно и тези двете заедно, какво може да стане тук? Ако изкарам най-високата степен хикс на трета, вътре какво ще остане? Стела да кажа. Така. Хикс на трета, по колко да го може да получи хикс на трета? Хикс на трета, по колко прави хикс на трета? 5 по колко прави 5? Разбира се. Така. Тук мога да изнеса минус 4 хикс. Нали така? Ниската степен е хикс на първа, защото имаме хикс на първа и хикс на втора. Вътре какво ще се получи? Вътре какво ще се получи, ако изнеса минус 4 хикс? От първото ще се получи хикс, защото 4 хикс по хикс дава 4 хикс на втора. Нали така? Да. А после трябва да получа минус 4 хикс. Тоест, по колко трябва да го умножа? Едно. Да. Минус 4 хикс по едно дава пак минус 4 хикс. Нали така? Трябва да ги махна тия да не се вижда на камерата. Виждаме тук, че може да изнесем общ множител. Кой ще е този общ множител? Той ще най-лошо виждаш. Мари, не бъдат стая. Или някой от техните хора. Брат ли? Това е начин добречен на хората с вратата. Добре, съсредоточете се тук. Така. Тоест какво ще остави? От тук махнем хикс плюс 1. Така, от тук остава хикс на трета, от тук като го махнем остава минус 4 хикс. Надявам се да разбира зрителите какво правят. Къде са столовете, Велико? Там ще столове. Имаше да. Отворимо да седи до стена на това място. Имаме нов участник. Играта може да се преобърне. Заповядай, младеж. Нов участник, той не знае въобще къде е. Сядай там. Може да стоиш прав, като наказан. Дойдох да взема Александър, защото там се появяваш и си писал багаж. Айде, нещата стават сериозни. Александър, след 15 минути трябва да е готов. Готови сме. Това. Дали това обаче финалното или още нещо може да направим? Какво може да остане? Сега скоба хикс плюс 1, затваряме скобата, отваряме нова скоба, която вадим хикс. Добре, значи това пишем. Вадим хикс. След това отваряме още една скоба, която ще стане хикс на 4, което пък ще е равно на... Добре, ето, събудихте. Сега казах загряването на седмокласника. Пък ще е равно на хикс. Първо написаме хикс плюс 1, отваряме скобата, Също, само че не ми харесва как да писах. Скобата. хикс и след това сега отваряме още една скоба. Така. И това ще стане хикс минус 2 Да. и хикс плюс 2. Браво! Браво! Това е. Ето. И кои са множителите? Хикс плюс 1, хикс минус 2, хикс плюс 2.
Тоест, кое го няма? Хикс минус 1. Хикс минус 1. Кое е верният отговор е, да, хикс минус 1. В. Кой отговори В? Аз. И аз бях втори. Стела, какво отговори първа? Ти не каза Ей, ти хикс минус 2 ли беше? Без малко. Какво правим сега? Ники и Вили по 2 една точка. Без малко, Стелче. Две и двамата. Така съм. Ники 2, Вили 1. Това е. Нищо. Добре, следващата задача. Следващата задача. Дневно 2021 година задача 6. Така, първо ги раздавам. Не, и съм за Ма те са от различни години, различни задачи. Просто в повечето случаи този тип задачи, които са формули, разлагане и така нататък, са някъде в първата десетка. Или има и в втори модул, където купона е най-голям. Иначе за предаването е 6 по Така, не обръщайте, защото ще има дисквалифициране. Доктор, кажи дисквалифициране. Макаренко. Аз ти казах, че живота ще те срещна с Макаренко. Всъщност не знам дали ще е първия живот или втория живот, но със сигурност ще се видите някъде. А някъде се казва, че пътя е по-важен от крайната цел, така не може и по пътя да се видите. Между първия и втория. Това е резултата до тук. Аз бях с 2 точки са тази. От тази нещо са ги разминили, значи Да. е бил преди тебе. Да. Добре, че всички гледат. Добре, че всички гледат. Добре. Нямаш ли 5 минути още? Хайде. Айде се размотай. Аз съм готов. Дал съм. Готови! Бой! Не, започвайте. И 5 минути. Ще стигнат, зависи от тях. Само не знам. Битката на титаните. Трябваше да дадеш малко по-рано, ще да те включим. Аз да попитам нещо на само. Добре, добре. Трябва да бидеш пред цяла България. Преди си нямаш мити си краката. Няма никакъв проблем. Цяла България сега бази гледа. Ако губите само вие. Началите печелят всички земепластници. Браво! Първи, втори, трети. Вили първи, Стела втора, Ники трети. Бързо решаваме задачата на дъската. Всички остават химикалки, моливи, тефтери, богове, маркери, масажи, всичко спира! Задачата. Това е задачата. Хикс минус Y на втора. Не, Y минус Хикс. Y минус Хикс в скоби на втора. Така. Минус Y плюс Хикс. Минус Y плюс Хикс. Някой иска да каже как решава задачата? Ти направо отгадна. Не, аз не умираш. Но ме реши. Дай но го разгласи го. Да чуем мъчи. Еми, Как значи, работиш? първо съм си разменил местата на Хикс и формулата. Тук. Да. Добре.
Добре, първото нещо, което правиш е да стане вместо y минус x, x минус y. Да. Предходният път обяснихме защо няма никакъв проблем да ги... на втора. Да, добре, там Всичко ще го второ разказваме, точно така. Сега, после преписам минус y плюс x. Няма ли нещо скоба да изкарам? Не, всъщност ще стане... Тоест аз хубаво си го препиша, ама за да изкарвам нещо, трябва и тук да е някаква скоба, тук е някаква скоба и тук трябва да е някаква скоба. Ако се напиша минус, Да. нали? Минус x плюс y. Минус скоба x плюс y. Не, минус- ако искаш ще пише плюс и вътре става Да, x x минус y. Да. минус y. Нали така, по твоята Да. схема, която ти искаш, ето плюс x Да. минус y и вече имаме x. Добре, хубаво. Сега си разкрих формулата. Коя формула? Няма да разкрием никакви формули, нали трябва множители да изнасям. Да. Добре, решавам бързо. Не. Сега ще стане x минус y пред скоби. Така. В смисъл в скоби Да, пред това. да. След което ще стане x минус y плюс 1. Добре. Тоест, сега от тук изваждаме x минус y и то понеже е x минус y по x минус y, понеже е на втора степен, едното x минус y остава тук, а от тук остава да го умножим по плюс 1, защото 1 по x минус y дава x минус y. Нали така? Ето това получаваме. Това ли получихте? Да. Да видим в задачата имаме ли такъв отговор, кой е той? x минус y по x минус y плюс 1 g. Видяхте ли? Това беше 2021 задача 6. 2021 задача 6. То се го пише там, но... Така, добре, точки само да видим как раздаваме. Добре, признава си. Признава се така от само себе си. Най-важното е, че възпитаваме децата. Няма квадрат там. Квадрат. Стои квадрат. Опа. Значи и това не е вярно. Тя е на цели отговор. На- На пари му. Тя е това такова. Те, и упражнение. остава твоето. Това е на... Това е четвърти компютър на... Да. Така, и аз тук виждам квадрат, въобще нямам отговори. Не, аз тук първо си го размених и после си го сметнах, научът ми беше по-лесно. Така, После значи ме нямам и верен отговор. Или мой. Ти го поправи Не, 30 все пъти. тая какво си мисли. Важно е Ама какво написа е А, после го отговора. задраска. Каза, че си Тук готов не видях да писа нито един без верен задраска, отговор. написа и Г. Ехо, чакайте малко. Има ли някой с претенцията, че неговият отговор е верен? Ти? Да. Не. Повярвайте ми, проверяващи накрая гледат отговора, а не някакви Еми. драсканици не се сещат какво ще прави. Никой не се опитва да се сеща. Това на бланката Да, да. Тук на бланката. Аз на бланката виждам А задраскано, Б задраскано, Г. Добре. Но ти така, че си готов беше да... Така, следващата задача. Това е. Много за макарейка, тук толкова пияки станаха. Живото предаване не пипаш. Сега го слагаш там да прозира. Заповядай. Заповядай. Това е последната задача, ли? Не е последната, това е седма. Оле. Добре, предпоследната. Старт! Давайте! Давай! Много се разпълнах историята. Ми разпънах се, ама вича, дори с толкова разпъване пак Еми, убягна най-условното. С него почна, с него свърших. Какво е разлагане, умножаване на скоби. Учебен план има три още и разлагане в училище. Колко урока са там? След като 4 урока няма никаква идея как се прави. Готов съм. Имат упражнение. Готов. Или този път залага на сигурното. Отговор, най-бързия отговор. Така, значи отбелязвам директно като въпросите, но ще играл на това. Кажи ми как се приучите. Добре, разпиши го. Окей, ти си първи. Разпиши го сега. Да, метода Дончев, предходния път го споменахме. За някой може да е изключително така успешен, особено ако не знаят нищо. Това е единственият шанс, но ние тук се борим за съвсем друго. Живо се борим. И какво те виждаш. Тя ми ти казва, че е готов. Добре. Добре. Имаме първи, втори, борба за трето място.
Имаме два вида борба. Борба за трето място с вярна задача, борба за трето място с грешна задача. Добре, имаме и трето място. Ники твърдиш, че си готова. Това Вили потвърди, че е готов ли? Имам и трети, т.е. Алекс е готов. Алекс е получил нещо си. Добре, айде да разпишем бързо тази задача. Имаме трима готови разписваме, да видим кой е познал. Диктувайте ми задача. Да дадем по А плюс 3. Диктувайте ми само задачата много. А на втора минус 2АБ плюс 3А минус 6. Така, това, което виждаме, че тук имам 3, тук имам 6. Нали? Ориентирам се по числата най-лесно. Тук също имам А на втора А. Добре, ако изкарам едно А пред скоба, тук ще получа А минус 2 пъти Б. Нали? Така аз почнах сам да си пиша, защото нямаме време вече. Тук ако изкарам едно плюс 3, пак ще получа А минус 2 пъти Б. И тук всички наясно ли са това? Сега мога да изкарам, ето това ми е единия. Това ми е... От тук изкарваме може и по друг начин някой да реши минус 2 пъти Б. Добре, сега ще го кажеш по А плюс 3. Това ли сте получили? Да, много често в тези задачи, айде извести да го покажеш, много често в тези задачи могат да се комбинират по повече от един начин. Тоест, както той казва, аз съм ги комбинирал тези двете, а ти си комбинирал да покажеш кои. Много често в тези задачи въпросът е, че винаги се получава един и същи. Може да комбинирате това с това и това с това. Да, може. Какво там се разпила, също не е успяла да познава или го познава? Вижте какво се случва накрая. Ники Вили по 4 точки, Алекс има 2. Добре, съгласен. Ама аз бях втори, но да, последно. Втори ли си? Да, аз бях на Не, аз бях първи. Не, вярвам. Ти беше първи, после веднага след него ви казах, аз и беше. Така, да не съм обадил. Не знам, ли съм обадил? Така. Докторе, шантажирате, манипулирате. Ти големи ще там, какво правиш? Ти си... Аз съм добрия. Аз си добре, давам по 10 точки. Става. Това не провери Добре. резултата, като ти дам по равно точки. Окей, има ли някой недоволен? В смисъл, кое да го уточним бързо и да продължаваме на следващата задача, защото сме на финала. Така ли са? Там аз трябваше, защото Ники не кани, ще само дигна ръка. Не. Тук... А вие казахте, че трябва да се каже. Някъде там. Мисля някаква задача. Напред на предходната задача, Ники Да, само са да нули. ръка. На пета задача. Добре, аз да си продължа тук. Искаш ли Ако изкарваме да се обратно, ти да си спети. Стела, я ли какво се прави? Не, защото той не каза нищо. Аз казах. Така, Да. добре. И аз да кажа нещо, ако сте дали обет за мълчание, по-добре не ги влейте, защото правилата са строги. Строги, човека каза, не става дигане на ръка. Но понякога има изключение. Ще видим как ще се развият нещата. Въпросът е да продължим следващата задача. Добре, аз имам друго предложение в такъв случай. Слушаме, Бойко, Пишем да. 5 точки на тримата и да видим какво ще направят с последната задача. Супер! Съгласни ли? Умен, бъде! Не! Обичаме Аз не го! съм съгласен. Аз не съм Да, съгласен. Аз не съм Защото и съгласен. Алекс не е съгласен. Аз не съм съгласен Така. на тези, защото сега ще кажа, ще го научкам, ще кажа веднага и мога да съм цел. Ами, айде. Ако не го нацеля, пак съм втори. Гласуваме, давам по 5 точки на всички. Не. Добре, Следната задача решава. Не. Да. Не. Може ли аз да кажа нещо? Ако дадеш на всички без значение дали по 5-10 Не, дам, все още са спечелили по 5, от нас имаме 5 в момента. Колкото Добре, аз съм имаха пред търкали. Аз за какво съм замъчил тогава? Имаш последна задача. Да, Само ти ли си съгласен? Други съгласни ли са? да. Да. Да, Ники, съгласен съм и Аз се аз. отказвам. Не, аз отказвам. Много гадно. Борбата е Така, добре. истинска. Аз също ще ги направя по 5. Не, няма такова нещо. Ники е недоволен, защото се е борил до тук и води. Да. Нормално да не е съгласен. Да имат и претенции. Добре, айде ще го направим така. Ники си остава водач, давам по 4 точки на други. Това означава, че пак може да го биете, но така пък вие тримата имате равен шанс.
Айде да видим. Последна задача. Само ще вече фърля да плаче. Последна задача. Това е да си доктор по психология. Мили деца, имате си Работа. работа. Кефи, ама се може да загуби. Не пипай, бе! Кой бе това? Хайде. Цензура. Давай. Не се обръща. До сега не го разбрахте, не обръщате. Не обръщате. Извинявам се в ефир на човека, на който казах. И продължавам. Обръщайте, хайде. Момента наистина. Някой плаче ли лежи? Всъщност, не, защото аз знам как се решава. Искаме и разписване. Айде. Бонче. Залога е твърде висок за момче Бонче. Ама, Искаме разписване. Отговор се признава с разписване. Тук виждаме един седмокласник, на който всичко му пречи и го е задраскал. До сега не бях виждал такъв метод, но никога не е късно да видиш нещо ново в живота си. Това се казва започваме на чисто. Драска всичко и си готов. Хайде за втора награда са борите, даже може и първа да вземете. Ето аз съм готов. Така е първи готов. аз съм И аз съм готов. много. Не. Алекс разписва. Ето аз съм готов първи. Алекс, разписал ли? Така, то се върне. Айде, напиши ми колко е. Върне там. Как е готов пусти химикала, То още не е готов. Значи не е готов. Няма готови, само мислени са готови. Хайде! Времето тече. И кой ти е отговорил? Изпада в медитация всички. Аре, да така като той. Ето аз съм готов. Да! Той е готов. Хвърляй го това. Хвърляй го! Ай, са някой ми кажете. Да, готов е. Той е първия. Първия съм с това да ме отговоря. И е уверен. Аз съм. Първия е уверен. И уверен. И кой е отговорен? Имаме втори участник. Чакаме третия. Първия Алекс. Стела се отказа? Директно. Това са как те бях на почежа пареш. Ето, шурума за разчината. Много по-добър съм. Това е най-хубавото. Това е най-хубавото в това шоу. Викаш приятел и той ти изяжда баничката, или как да го кажа докторе. И той бръква дълбоко в това, което ти си постигнал до сега. Разравя го и намира с нещо, с което да изпъхне той. Аз съм 1000 лайк, вземи си. Боже, колко са бързи тези деца в нещо време. 1000 лева се направи на шоуто. Ники, Само да ми кажа, че сега се брал за 1000 лева по този начин. Не, бе, не си. Че тази наградата стане 200 милиона, че да се съдминат тези хора. първо място за нея 50 лева. Първо място за да не е 50 лева и 3 сезонни точки. Второ място за да няма. Чакай да станат готови. Да съм бърбори. Виж какво стана. Не знаеш, ти какво да решиш? Даже и на тото реши ти бе. Не, аз съм я написал. Става, сега е момента на тотото. Момента на тотото. Сезонни точки има. Ето, то, ама аз знам, че е това отговор, обаче... Кой е отговорът? Гъма, не съм сигурен. Не, вярно, не е гъл. Не е гъл. Айде бе, всички си Бонче. Абе, Бончето бе. Бончето е отговора. Даже Вончето е този път. Добре, бързо разписваме задачата и... Да кажа. Тук кой е първи? Аз. Първи, Вили втори, Ники трети. Да кажа още веднъж. Между другото щях да спечелим без това да направите 4 точки. Така, сега сметка Алекс, дето даваш Ники точки в цялото време, а има 2 точки в начало, в крайна сметка печели с 7 точки. Добре, Най-добре тук. който гледа печели, който не гледа. Точно така. Само още нещо да кажа. Регламента, защото тук някои са дошли с идеята, че веднага ще спечелят 1000 лева. И ако има такива шоута, аз бих спал там пред студиото само и само да участвам и бих
се преборил с зъби и Добре за ногти. второто място, двама с 6 си. Мисля, че... А всъщност, не, Ники не трябва да реши. Първо Той място, даже се отказа. всяка неделя от 2 часа гледайте ни на живо. Всяка неделя след 2 часа, в зависимост колко време им трябва да ги решат, но някъде около 4. Водещи следващ. Водещия говори. Всяка неделя, около 4 часа, става ясно кой взима първо място с 50 лева и 3 сезонни точки, второ място с 30 лева и 2 сезонни точки и трето място с 20 лева и 1 сезонна точка. На всеки 4 предавания, т.е. на всеки четвърти уикенд има елиминации. 3 отпадат, 3 нова идват. И накрая, всъщност пропуснах да кажа, че на 12 сезонни точки всеки става финалист и борбата на всички финалисти е за тези 1000 лева. Тоест не може да дойдеш днес и да вземеш 1000 лева. Но ти ще вземеш 50. Гледа се навсякъде на живо. Сега жена ми го гледа на живо и пише на доктора. Видях ли? Видяхте си, пишете. И тя звъни. Искате ли да видите на живо как ви гледа сега? Дай да приключим. Да. Доста ще учете. Да, извинявам се, влякох се. Задачата решавам и приключваме. Задачата е много лесна. Тя е очевидна, да не казвам очеизваждаща. Защото очеизбождаща, очеизваждаща е вид агресия. Ние тук не разполагаме с такива методи. Докторе Макаренко вече не е сред нас. Остава е. Някой ми взе истинския химикал. Не е този. Затова се взех различен вещ. Така, имаме. Бързо действам. 1012 на втора, минус 2000 по 1012 плюс 1000 на втора. Така, какво виждаме? Ето нещо на втора. Виждате ли? Тук 2000 мога да го представя като 2 по 1000 и автоматично излиза формулата първото на втора минус 2 пъти по първото по второто плюс второто на втора. Виждате ли? Сега, дали ще го напишем 1012 минус 1000 на втора или ще го напишем 1000 минус 1012 на втора. Ето още веднъж ще повторим това, което правихме предния път. Деца, мили деца! Не се отчаивайте, целият свят ви гледа. Всичко гледа, напред, назад, всичко ви гледа. Така, какво искате? Ето това още веднъж показва какво е отношението на децата към учителя, дори и в шоу, в което учителя е най-важен. Не, ще го сега няма да вземем нищо, аз само дам. Така е, такъв е живота. Какво е най-важното? Децата да облачават учителя. Защо? Защото казахме преди малко, колкото не се напъва учителя, вие ако не се напънете, нищо няма да стане. Още веднъж повтаряме това, което казахме предният път, че тази задача и тази задача имат едно и също решение. Защото А минус Б на втора е равно на Б минус А на втора, който не знае защо да гледа предходното предаване. Тоест, тук решението ще ми е 12 на втора. Или минус 12 на втора, хайде да го напишем така. Да, което е същото, може да кажете, че е 144, но в отговорите видях, че пише 12 на втора. Така, казахме за регламента, казахме, че всяка седмица, всеки уикенд, неделя, 2 часа, може да ни гледат. Да. Второ подред, ти вече участваш. Значи следващата и по-следващата събота да идва. Идвай. Неделя. Неделя само. Да. Ето новият човек, който ти е брат, всъщност. Искаш ли ти да участваш? Знанието ми са като за четвърти клас, но ще се опитам. Добре, имаме човек, който започва с самопризнание, тежко самопризнание, т.е. с нисък старт. И има шанс да избухне. Както всичко може да избухне в моята матура, триумфата седмокласника, всички тези се борят. Всъщност един от тях се бори накрая за 1000 лева, сега печелят и пак печелят. Да. Виж, много хубаво да си поиграхме, ама аз наистина трябва да Аз пък Ма мисля, всички тръгваме! аз мисля, че всички заслужават аплодисменти за... Аплодисменти, както каза новото!
Ще мога да отигаш. Благодаря, благодаря.